Как това момче провали всичко? Сигурно си мислите, че това е просто едно невидно дете, което се забавлява. Еми не, вие не знаете цялата истина. Откъде да започнем? Нека да започнем от как се появи този тренд. Този малумен Симън Скапан тренд! Преди около 6-7 месеца този рапър направи тази песен, която провали всичко. 6-7 Песента беше готина. Ама това момче, което каза, провали цялата история на 2025 за винаги. Хора, да ви кажа, често мисля, че това някак се ви проваля самия мозък, защото има постоянно някакви като 10 годишни, които викат 6-7. Но иначе хора, този път съм нещо убедена, че това е по-малумно от самото лабу. Това е един тренд, който буквално има абсолютно никакво сибано скапано значение. Няма никаква смисъл и логика. 6-7. Ще откача! Спрете този тренд! Спрете го! Гледайте как ви ги съдори, остани си се забавляват! Хора, моля те, коментирайте под видеото какво мислите за 6-7. Умолявам ви, само ако някой напише в коментарите 6-7. Ще подебея, това е новата тренд. Моля ви хора, спрете са, моля ви, 2025 е по-умисне от това. Ако това видео достигне си 6-7 показвания, ще направя втора част.